Не знам. Ти си... Нещо салатка си направиш. Ще става в кутия. Ще си скупил в кутия. Краставица, бе. Ето от в кутия аз сторил. Те казвам. Ти да не ги украда от пазара. Ба. Ти си вика голен крадец по разлог. Някак те, бе. От си запали апартаменто, бе, бугав човек. Аз бил лом и си ебал циган. Кажи на циганка, като ти взе цялата заплатка, ми разправяш в разлог. Кажи. Бегай ти го, мани се. Кажи, брат. Мани се. Де бе, брат, кажи, бе. Искаш да ти купа телефон? Нещо. Се метна в пеща. Фани се някъде тук по селото в кметството да работиш, че си взимаш 400 нула и си имаш 500. Колка глава имаш, като питон си. Кое ще пак крал буклуци Бойчо. Бойчо гълдеят. Сиромах, простак. Огнено дишаш дракон. Много ме рисаш, бе, деба, мамо. Пу, души ме. Šta ме рисаш? На умра. Умри си. Ти. Сам каква походка е, вижте го. Боби гълдеята от село Годало. Запали си апартамента в разлог. Не може да диша. 7 промил алкохол има в кръвта. Пияница. Лилипут. Да бога вече да взема да изброявам. Много си дебел. Педал. Не вземе да се нажулкам и че виж какви думаш. Думаш. Че път така да думаш, ще знае. Ай така. Така. Really go. Айде, орейда. Айде, туп, ебава циганката. Иди апити. Скасава и путката. Ти искаш. Сепа се. Иди на госта у некой. Кой ти е? Та не знам. У некой чужденец да го ограбиш. И ти го. Ти я неща. Ти я неща. Ай, Бойчо.